Здравейте, уважаеми зрители! Всички знаем, че добрата храна е жизнено важна за физическото и психическото ни здраве. Днес в съветите на специалиста посрещаме професор Дарина Найденова, специалист по хранене и диететика и ръководител на катедра хигиена и епидемиология в факултета по обществено здравеопазване на Варненския медицински университет. Добър ден, добре дошли! Здравейте! През древността лечителят Хипократ е дал препоръката храната да бъде нашето лекарство. Предложихме на професор Найденова при тази наша среща да поговорим за храната като лекарство и като профилактика. И тъй като сме в преходния период между лятото и есента, може би е най-подходящо да влезем в темата с въпроса какъв хранителен режим да изберем при смяна на сезоните. При смяна на сезоните е желателно да се придържаме към това, което природата ни предоставя много щедро, а именно сезонните храни, тези, които са в момента най-достъпни и които съответно са и с най-високо съдържание на полезни вещества. Тоест, така нареченото сезонно хранене, ако може и регионално, още по-добре. Тоест, хем да бъдат типичните за сезона, хем да бъдат и типичните за региона. Защото тези храни са най-добре озрели, т.е. с най-добра степен на зрялост, най-кратко са транспортирани, т.е. те са набрани съвсем скоро, ако става въпрос за плодове и зеленчуци. А пък е много важно това да се съблюдава, защото много от витамините, които плодовете и зеленчуците съдържат, имат свойството бързо да се губят, когато продължително съхраняваме тези продукти. Дори в хладилни условия, дори в плодохранилища. Такива са, например, витамин С и витамин B9, или това е фолиевата киселина. При по-продължително съхранение, те много рязко, като концентрация, започват да намаляват. Като казвам продължително съхранение, нямам предвид месеца, имам предвид даже седмица и повече от седмица, две. Така че, сезонните продукти е желателно наистина да ги ядем, когато имаме възможност, спрямо всеки сезон. Още повече, че те отговарят и на нашите нужди, свързани с промяната в климата. Традиционно българската кухня през студените сезони, през студените месеци е доста по-богата на готвени храни, на повече мазнини, на повече въглехидрати. Това е нужно и за да можем да терморегулираме успешно, т.е. да генерираме допълнителна топлина, така че да съхраним нашата телесна температура в студа. Докато през топлите месеци, каквото е лятото, примерно, късното лято при нас, есен, лято, есен, знаете, този преход все по-малко го усещаме, тогава нямаме нужда от толкова калорични, питателни, топли храни. Имаме нужда по-скоро от малко повече плодове, малко повече салати, морски храни. Това съответства и на нуждата на телата ни. Живеем на географска територия, в която все още се разпознават 4 различни сезони, така че можем наистина да се радваме на разнообразни местни сортове, плодове и зеленчуци. В същото време, поради настоящата глобализация, имаме целогодишен достъп до екзотични сортове, както и до типични сезонни продукти, които се отглеждат обаче в парници през цялата година. Има ли научни изследвания върху приноса за човешкото здраве на сезонните регионални продукти? Има такива проучвания и те абсолютно по безспорен начин доказват, че съдържанието на витамини и на минерали и на различни други биоактивни фитонутриенти, това са вещества от растителен произход с много мощен ефект върху нашата имунна система, примерно, е по-висок, в пъти по-висок при продуктите, които са отгледани в естествени условия и са наистина съответстващи на сезона. Тоест, естествени условия имаме предвид навън, на слънце, в почва, а не примерно аквакултури, защото и тези вече навлязоха в много държави в Европейския съюз, където, разбира се, няма как да бъде същото съдържанието на минералите в крайния продукт. На кои хранителни продукти да обърнем внимание при настъпването на есента и по-късно и на зимата? В този сезон преходния много важно е да се опитаме да набавиме за нашето тяло малко повече витамини от плодовете и зеленчуците. Освен на витамин С и фолиевата киселина, които за съжаление не образуват запаси в нашето тяло, но са много важни за имунната ни система и е добре да я подготвим тази имунна система с консумация на тези храни, е важно също така да набавим някои други
предшественици на витамини от растителните храни. Този сезон е изключително богат на моркови, на тикви, на броколи, на карфиол, на много зеленчуци. Също така, това е сезона на нара, това е сезона на цитрусите, които вече започват да влизат, ябълките, крушите. Това са все храни, които могат да ни набавят някои много ценни съставки. Например, тъмно оцветените в червено-виолетовия спектър плодове, като нар, като сини сливи и някои други, могат да ни осигурят биофлавоноиди. Биофлавоноидите са много мощни биоактивни вещества, които имат даже противовирусен ефект в този сезон. Знаем, че вирусите са един от проблемите. Говоря за баналните вируси, които причиняват, примерно, хремата. Докато, примерно, червено-оранжево-зелените зеленчуци, като тиква, като моркови, като броколи, карфиол и някои други, спанак, те пък са много добър източник на провитамина. Това е бета-каротена, който в нашия организъм се превръща в витамина и може също да бъде изключително полезен, една страхотна инвестиция за студените месеци. Защото има отношение и към имунната система, има отношение и към състоянието на кожата, на нашите сетива, нещо, което също е много важно, особено тук в нашия регион, край морето, където зимите са доста ветровити и недружелюбни. Състоянието на нашата кожа зависи от количествата на този важен витамин, който можем да натрупаме от тези сезонни храни. Много важно би било също с оглед на предстоящата зима да консумираме колкото може по-често и морска храна. Риба, морски дарове, защото те пък вкарват в нашето тяло в този сезон толкова ценния витамин D. Ако можем да, така, да подкрепиме още малко запасите с витамин D, които сме натрупали през лятото от излагането на слънце, рибата, черноморската мида са много добри източници на този витамин, тъй като през зимните месеци, че и пролетта, нямаме откъде да го получим, освен от храна. Това са ни най-важните съставки, най-важните компоненти в типичното преходно хранене в този сезон. Колкото можем да се насладиме на плодовете и зеленчуците, които са толкова щедри като видове в този сезон, и да добавяме така и малко животински продукти към тях. Било риба, било млечни продукти, яйца, но млечните продукти, яйцата и месото и рибата, те са, бих казала, типични за всичките сезони. Вече споделихте с какво допринасят сезонните храни за нашето здраве. Може ли чрез хранене да подобрим имунитета си и какъв би бил идеалният режим за това? Разбира се, имунитета обаче е нещо, което се влияе не само от храненето. Състоянието на нашата имунна система зависи от много фактори. Само един от тези фактори е храненето. Други фактори са, ако щете, даже психическия ни комфорт, наличието на стрес в ежедневието, физическата преумора или пък обездвижване. Страшно много фактори влияят на нашия имунитет. Посредством храненето бихме могли, разбира се, да подкрепим имунната система. За целта е необходимо храната да е достатъчно добър източник на тези важни витамини. Тоест да имаме достатъчно плодове, зеленчуци в нашото меню, по възможност сезонни, по възможност регионални, а не екзотични, защото проблема какъв е с екзотичните храни? Че първо те идват от много далеко, което означава, че много дълго време са транспортирани и в този дълъг период на транспортиране те реално губят част от полезните си съставки, които са нетрайни. И второ, обикновено тези екзотични храни, ако са плодове и зеленчуци, те се берат в едно недобре озряло състояние, т.е. полузелени или откровенно зелени, за да могат да бъдат транспортирани в що-годе приличен вид да се появят в търговската мрежа. Така че те не са особено полезни за нашето здраве, единствено, нали, като част от разнообразното хранене, като нещо по-екзотично. Плодове, зеленчуци, сезонни и регионални, достатъчно белтъчини. Нашата имунна система има нужда от белтък, защото реално без белтъчини, ако няма в нашето меню белтъчини, ние не можем адекватно да синтезираме и нужните антитела, за да можем да се борим с евентуални вирусни или бактериални нашественици. Да не говорим, че една голяма част от хормоните в нашето тяло са белтъчени и реално ние затрудняваме дори храносмилането и хормоналната синтеза, ако в менюто ни няма белтъчени. Важно също така за имунната ни система
и за нашите съпротивителни сили, това е какви мазнини консумираме. Като тук бих казала, че едни от най-полезните мазнини, това са зехтина и мазнините, които получаваме от морската храна. Разбира се, ядките също са много добър източник на полезни мазнини. Желателно е, ако искаме да се погрижим добре за имунната си система, да не прекаляваме с слънчогледовото олио, тъй като то по друг механизъм така влошава реакциите в нашето тяло. Има по-скоро провъзпалителен ефект, т.е. стимулира възпалението в нашето тяло. И разбира се, важно е също така за имунната ни система да приемаме достатъчно калории. Т.е. да не гладуваме, да не сме твърде рестриктивни, твърде крайни в, примерно, ограничения. Това означава да хапваме и въглехидратни храни. Т.е. да си позволяваме от всичко. В тази посока на мисли, десертът като една мръсна дума, всъщност много често така се възприема, не е противопоказен, когато искаме добра имунна система, добре функциониращ имунитет, но е важно да подбереме вида на десертите, които консумираме, количеството и разбира се колко често ги консумираме. Ако ние заместваме хранене с десерт, това определено е пагубно за нашата имунна система. Не може, примерно, вместо да закусим или вместо да обядваме, да изядеме два круасана. Това няма да е окей. Или пакет вафли. Но ако след едно разумно хранене, в което имаме салата, имаме някакво готвено ястие, накрая приключим с една малка порция шоколад, сладолед или там някакъв чизкейк, някакъв хубав десерт или мелба с плодове и сладолед, това в никакъв случай няма да се отрази негативно на имунитета. Напротив, ако бъде подбран така един хубав десерт, даже ще ни стимулира имунната система. Това е сезона, в който ядем все още доста сладолед и ако мога да кажа, качественият сладолед, приготвен от сметана, разбира се и захар има вътре, няма как да няма в един десерт захар, в никакъв случай не събаря имунитета, защото сметаната всъщност е богата на доста витамини, има и белтък вътре, т.е. даже би подкрепила имунитета, ако е част от едно разнообразно и пълноценно хранене десерта. Същото може да се каже и за сладоледа, ако е хубав сладолед, а и за шоколада. В последно време изключително много хора се фокусират върху така наречените суперхрани. Кои са суперхраните според вас като специалист по храненето? Ами, ние имаме един малко по-различен термин професионален. Не ги наричаме суперхрани, наричаме ги функционални храни. А какво означава супер храни или функционални храни? Това са храни, които в естествения си вид, освен че ни нахранват, имат някакви допълнителни ползи за човешкото здраве или за някаква конкретна функция на нашия организъм. Примерно някои от тези храни подпомагат перисталтиката на червата, други правят мозъка по-активен, по-бързо да помним, трети намаляват примерно сърдечно-съдовия риск или примерно нивата на холестерола, четвърти могат примерно да намалят кръвната захар, т.е. да регулират нивата на кръвната захар и на инсулина. Това са все храни, които обаче в природата ги има в естествен вид и освен че са вкусни, те могат наистина да бъдат полезни за нашето здраве. Може би най-простичкият пример за супер храни или за функционални храни, това са плодовете и зеленчуците. Други такива храни има безброй много такива храни. Такива храни са примерно ядките, такива храни са бобовите, такива храни са примерно маслините или авокадото, ако ще, макар че то вече е по-екзотично за нас. Киселото мляко. Една типична супер храна, която е много, бих казала, характерна тук за нашия регион и която храна, между другото, на много други места по света наистина е въздигната на ниво супер храна, но ние тук някакси не си оценяваме, защото може би ни е много достъпна. Тоест не е задължително супер храните да бъдат екзотични, както много хора си мислят, че чията, киноата, амаранта са супер храни. Ние имаме не по-малко тук алтернативи на супер храни. И можем да си ги ползваме. При всички положения са по-достъпни, по-евтини и не по-малко полезни за нашето здраве. А къде е мястото на пробиотиците в хранителния ни режим и могат ли да бъдат набавени в достатъчно количество, само чрез храни, без да прибягваме до добавки? Много хубав въпрос веднага след темата за киселото мляко.
Всъщност естественият източник на пробиотици в нашата култура на хранене, в нашия регион, това са млечно-киселите продукти. Не само те, но те са един от основните източници. Други естествени източници на млечно-кисели бактерии, на пробиотични бактерии, това са различните видове ферментирани зеленчуци, които ние консумираме, така наречените традиционни троши, които се правят само с саламура от вода и сол. И всъщност тези зеленчуци, които по този начин се ферментират, също са много богати на пробиотици. Киселото зеле, примерно, традиционното нашенско кисело зеле. Има и много други така по-нетипични вече в ежедневието ни продукти, богати на пробиотици. Аз си спомням едно време, моята баба правише, може би някои от зрителите ще се сетят, бурч. Това е череши, които се ферментират в вода и малко захар. И много други подобни така продукти се правиха. Бозата също е такъв продукт. Като тук говорим обаче за едни технологии, които вече доста са модернизирани и се, не се прилагат толкова автентично, а след като се приготви продукта, много често към тези продукти се слагат и консерванти, което вече избива пробиотика в тези продукти. Така че може би в днешно време основният източник на пробиотици си остава киселото мляко за нас. Сега има и различни други варианти, примерно кефир и така нататък, но киселото мляко е традиционният наш пробиотичен продукт и разбира се тези млечно-кисели троши. Бихме могли и без прием на пробиотици, разбира се, ако имаме едно нормално хранене, което е по-скоро основано на домашно приготвена храна, а не на различни консервирани или готови полуфабрикати. Защо го казвам това нещо? Защото много често, ако консумираме предимно храни, които са източници на консерванти, те не позволяват на пробиотиците в нашата хранителна система да оцелеят. И тогава има нужда да се приемат в по-концентриран вид пробиотици под формата на прахчета, капсули, капки и така нататък. Но ако човек има едно нормално хранене, с, пак казвам, превес на домашно приготвена храна, т.е. с по-малко консерванти, тогава при една здрава хранителна система не се налага прием на допълнителни пробиотици. При нашите срещи винаги до сега сме търсили вашата експертиза и за новите тенденции в храненето, които добиват бързо популярност през социалните мрежи. Какъв е коментарът ви за микробиотичният режим? Какво представлява той и защо добива толкова голяма популярност през последните месеци? Ами, микробиотичният режим, това наистина е сравнително нов модел на хранене. Той всъщност не е чак толкова нов, но отскоро се заговори толкова систематизирано за микробиотичен режим. Това е хранене, което цели да подобри микробиома на червата. Тоест да подобри разнообразието и преобладаването на полезни бактерии в червата на човека. Тъй като чревният микробиом е нещо, което е изключително зависимо от модела на хранене. И чревният микробиом дава много силно влияние, много ефекти дава върху цялостното здраве на човека. Тоест той не е свързан само с това каква ще бъде нашата перисталтика, дали ще страдаме от подуване, от газове, от запек или от диария и дали ще имаме повишен риск, примерно от рак на дебелото черво. Това са неща, за които е доказано, че влияе чревният микробиом. Но чревният микробиом влияе и на много други процеси. Примерно той може да се отрази на състоянието на нашата кожа, на състоянието на нашия скалп, може да се отрази на нашите умствени възможности, т.е. концентрация, памет, дори може да се отрази на риска от поява на деменция. Това е така, защото всичките тези милиони бактерии, които ние имаме в червата, развивайки се в нашите черва, хранейки се с това, което ние осигуряваме в чревния си тракт, тъй като междинни метаболити отделят определени вещества, които са биологически активни вещества и които вещества могат да се абсорбират, могат да проникнат през лигавицата на червата, да попаднат в кръвта и по кръвен път да достигнат до много други клетки, да влязат даже през мембраната на ядрото на клетката, да стигнат до ДНК-то на нашата клетка и да променят изявата на някои гени. Толкова силна е връзката между чревния микробиом и нашето здравно състояние.
включая, има доказани вече, нали, проучвания сериозни има правени в тази връзка, вида на нашите бактерии, които населяват приоритетно червата, може да повлияе даже нашето телесно тегло, тъй като тези молекули, които те отделят, могат да въздействат върху центъра на ситостта и по този начин да променят поведението, свързано с храненето. Т.е. дали един човек ще се засища от по-малко или непрекъснато ще е гладен, зависи даже от това какви микроби го поселяват в червата. И тази диета, за която споменахте, микробиотичния режим на хранене, той цели всъщност с промяна в модела на хранене да подкрепи населяването и колонизирането на нашите черва от тези полезни бактерии, които биха имали всъщност благоприятен ефект за цялостното здраве на човека. Тази диета, тя не е чак толкова далеко от здравословното хранене. На практика това е едно здравословно хранене с малко акценти. Тя включва много плодове и зеленчуци, тя включва доста бобови храни, ядки, полезни мазнини, както вече стана въпрос, зехтин, морски храни, включва млечни продукти, които са ферментирали, включва яйца. И едновременно с това тази диета има така рестрикции по отношение на консервирани храни, защото консервантите наистина могат да доведат до унищожаване на тези полезни бактерии в нашите черва и включва също така ограничаване на храни, които са много рафинирани. Примерно бели брашна, захарни изделия и така нататък. Защо акцентът е върху плодове, зеленчуци, бобови и ядки? Защото тези храни в естествения си вид са изключително богати на фибри. Специални видове фибри, специални видове растителни влакна, които, попадайки в нашите черва, реално служат като среда, върху която да се заселят тези полезни бактерии и да колонизират. Реално с тези фибри, които те съдържат, ние осигуряваме много добра среда за развитие на тези бактерии. Така че отново се връщаме към растителните храни като един чудесен източник на фибри, полезни и за нашия микробиом, с много отдалечени ефекти за здравето ни. Не само за червата, но за всичко друго в нас. Благодаря ви, професор Найденова, за това гостуване. Уважаеми зрители, надявам се съветите, които чухте днес, да са били полезни за вас. Останете с програмата на Movie TV.